Симо, внимай! Ставри Иванов и Теодор Драганов на мат номер 2. Дай, Симо! Внимай с тях! Ръцете! Играй! Давай! Да, браво! Айде, страни! Макс! Дай, Симо! Аре! Сам контрол, внимай за краката! Путни ги настрани! Путни ги право е! Аре! Дръж там! Дръж, дай малко! Внимай за крака! Внимай да не те обърне! Обърни ги! Внимай! Стой с краката! Ставри Иванов и Теодор Драганов Махни на мат номер краката! 2. Махни ги! Настрани! Не! Отиди! Ай! Алекс, използвай се ръцете. Симо, не му дай да ползва ръцете! Аре! Дай! Късе ръцете от краката. Да, браво, айде! Вземей! Дръж колялото там. Извърти се. Вземей! Внимай за краката! Внимай да не те обърни! Айде, играй! Внимай да не те обърне! Внимай! Играй! Айде, дръж! Сега дръж! Махни коленото! Дай! Фил слуша! Сложи краката! Сложи кръка! Не, махни кръка! Махни го! Виж в място! Махай Нагоре! краката, ще заключ краката. Нагоре! Дръж гарда. Дай, махни го! 2 минути още! Пръкни с едната ръка. Аре, давай! Не гледай телевизора, Симеон! Не гледай телевизора! Айде! Махни му ръката! Дръж, да! Дръж! Махни ръката! Дръж крака. Дамян Балабанов Симо, и махни Дамян краката! на мат номер 3. Симо, махни краката! Махни ги! Дай ръката, махни! Внимай за Кимура! Дръж ръцете! Триъгълник, подай се! Симо, дръж! Внимай да не загубиш! Дай, махни краката! Махни ги! Триъгълник! Махни, дай, ето! Махни ги! Да, браво! Стань! Дай, дръж там! Триъгълник забирай! Триъгълник! Дай минути имаш! Дръпни краката, махни ръката! Рискуй триъгълника! Дай да минава гарда. Търси ръка. Внимай! Махни ръцете! Дай! Да, браво! Аре, вземе! Да, хващай! Да! Дръж! Карай отдолу. Лови! Карай колялото отдолу. Ще се склони! Симо! Върти! Чакай, не му казвай, стой. На него! Stand bravo, come on, stone. Пати, той му казва, не казвай. Дръж го там, 12 секунди! Дръж го там, не мърдай. Stone. Дръж! Дръж го там.